Тя вали дъжд. Мас, да, това е така. Да. И аз съм. На сняг. Кое е на сняг? Черните гарвани. Как минат на ято. Да, много сняг. То няма бели гарвани. Гарваните гледат като Коледа много викаше, ама ние видяш къде е тук. Те замръзват. И тъй, че като летят на ниско, ще вали дъжд. На студено. Гарга, да. Абе, вижко, сега животните си имат един биологичен часовник. Ами вез, има и немалите черни. То ги няма. Сега птиче ясовичките. Какви си сава? Знаят кое време да заминат. Дори съм наливала вода да Казвам, това е пият. биологичен Всички часовник. хвърлям. Значи, И те кълват. животното така е Там научено. откъде? Да. Откъде знаят Кое къде птичките да дойдат на птичките, гнездата да. си. Ти остави едната Идват си, работа, да. това нещо друго. Да. Така си отива това. И викаше да си... Точно, по магнитните вълни. Не знам, аз се ориентират. Природна навигация, това е Да, как се Силно болни ориентират. нещо. А книга, ти си купи книга сега с български такива думи, Останал които са стари думи Да. в българи. Ами, сега? Има в Да, Фейсбук, ли дадоха? има една книга. Кукумявка. Те ще се една Василина червена кукумявка. такава. Виждала смяркала Дадоха се. те. Да, мякал Ръцете им. съм, ама... Покажи ми. Се купи, защото това са думи вече, които се забравят. Забравят. Тя и си Много като чуждици вече има някой в много- езика ни. Много Казваме, чужди думи. И почва с ме викат. Пията е Не, румънска. в Италия е пията. Ама и в Гърция, майки. Нашите, тук, всяка една област, която е покрай границите на сега, както ние имаме в Гърция българи, те имат и гърци в нашата страна. Долу в Румъния, особено румънска Добруджа, там и къщите им, архитектурата е в този стил, в който са къщите, в това. От Кубрат нататък, като отидеш нататък, всичко е като се едно, че гледаш в Румъния някакво село. По същия начин са организирани абсолютно. Долу в Родопите, особено там пък има такъв Хасково, от Хасково като тръгнеш Димитровград нататък по Пила до Пирин, нататък да стигнеш до Македония, там си говорят с гръцко наречие. Гръцки думи употребяват, разбира. Има цяла диаспора българска в Диалекта Гърция. им съвсем е друг от нашия, не може да им Да, разбере. разбираш. На дупните на сватите дяна. Саня не може да в някой работи да я разбере. Не може да се Може да разбере. разберат, разбира се. Значи има Да. някаква Ако се Стара Загора. съберат три от дупница, три жени, както те бяха събрани, и като почнаха и ги гледаме, нищо не им разбере. Нищо. Аз имам приятел, той е смятай, аз съм учил 3 години с него в военното училище. Сега бяхме в Гоци Делчев. Приказката им е съвсем различна, разбираш ли? Усещам смисъла на думата, обаче не я знам. Аз усещам самия смисъл, нали, в разговора, защото употребяват и наши думи, употребяват И гледай, в Мелники говорят български, Да. но не го схващаме. Аз не схващам смисъла Схващаш? на думата не знам коя. Да, Не знам, думата не мога. Да. да. Това е характерното за нас. Малка държава сме. Дори обаче- когато правят превод филм, нещо като гледаме, ние литературно, даже и по смисълите Аз правят няколко превод. характери думи. Моя шеф беше от Михайловград и се не викаше полковника. Се не влиза на проверка и вика, бе, я тук призни, виж какъв буклук има навън, къде е добре, ама аз като не знам кой е призни, той вика, виж. Призни е, значи виж. Защото викам, сам, заповядайте, настанете се, отворете устата. То стои, гледа и не може да промени за какво му се говори, разбираш. Той си там местен. И по едно време, третия, четвъртия път възрастния се обърнал, погледнал колегата, каза, зяй нема гоче. Значи, отвори си устата, бе, гоче. И човече. Да разбере какво. Да, и младия вика му се моли там Сдир. половин час, не мога да кара си отвори устата. Какво има в Троянския манастир? На 2 етажа от дърво направено и на втория етаж има стая на Василевски. Не знам за кого е, бе. Гледай И там какво има нещо. като гардероб Добре. врачи. И Благодаря. се е отварял, той избягва от Турция. Избягал от Там в Турция. Ама Балкана. то не е етаж на етаж. То Цоня, ти Ама нали на 2 етажа и Цепи с са от стъпала се колектива, не е скачваме приятно. с
то може дървена да прави. стълба. На втория етаж, там е стаята на Василевски. Левски много пъти съм ходила. А според вас Васил Левски някой го е предал или просто... Те знаем. Но не е историята. попа, доколкото не е попа. Просто те са опитали да направят така, че българите да мразят църквата. Но това е лъжа. Много работи се пишат, Леопо. Поп Много Кристо е работи. предаден, не е предаден, защото Поп Кристо, когато се го обвиняват за това, че е предаден, той е продавал прасета в Сливен за комитета. И това е исторически доказано. Според вас как са го хванали? Левски е Много предаден истории. от българи. Което е Хората най-трагично. за пари всичко са Значи има една книга, трилогия Ботев, Левски и Раковски от Яна Язова. горката и Хубаво е, тя е дисидент, писател-дисидент. Аз мисля, че тя в България дойде, ама какво се случи с тази жена? Скрито, покрито, да. потулиха неща. Но това нещо трябва да си, ако намериш тези Загина книжки, там. купи си. Защото Голяма история. Живота. това е част от академичната история. Има големи разлики, разминавания в академичната история. И в... Това е в историята, която е за... Кораба от Георгиево, когато иде на Руся на пристанището, научава това нещо и се казва: една на майка, една на баща бях, не искам да имам такива родители. И продължава с кораба Радецки и слиза на Козлодуй на пристанището. Слизат там четниците на Ботя, всичките, тя остава там, никого не познава. И са зачудили от тая българка, защо до тук, защото той продължава Радецка нагоре по Дунава. И там остава учителка. И повече при семейството при майка си, при баща си не се връща. Как може да имам такива родители предатели? А те са гърчели, защото на времето е било модерно някои хора по-богати да са, вижте, ма гърците са. В тази книга това нещо, аз не съм го чувал това нещо. Сега за първи път го чувам, то е някакви такива предания легенди. Няма нищо лошо. Възможно е, възможно е. Но Много като работи са цяло, като възможни. общо, Левски е предаден от българите. Баба Тонка след като разбира, дори и турците по време на превозването на Левски, те са по железници са се окарали до София, на всяка гара с почивки, с всичко, турците са окарали. Даже имало е преход с каруца. Спират на хана и молят турци за тията, които го храняват, молят българите да го освободят те, разбираш ли? Защото ако го освободят турците, значи пашата ще разликават. Така. И обаче оказва се така, че самите българи, богатите, то доста от мастиците богати българи, те са искали да го обесят Левски, защото той е бил за тях там, как го наричат по телевизията, националната джингими, не знам си какво е нататък. Да, той е лош човек за тях. Затова са го и предали. До последния Живота момент... са го разбирали в друга светлина. Да, тази Язова пак много точни работи е написала жената. Те за Георги близко до Бенковски истина. има написана книга те и са за кой Ботев, беше. Левски и Раковски. В Раковски е писано и за Бенковски. Да. Хвърковатата чета на Бенковски. Запали свещички. Това е малко такава, когато се дига в Запали, стане. Тази чета Раковски я образува, защото вижда, че предадена. затова ли Схемата за Малята На стола, на облегалката на стола има А не, дреха. може да се... Аз... Беше научена. Коприва. Коприва. Колко полезна е копривата. Много полезна е. И лопуша, и Лопуш, лабата. име, лабада, да. Набираш го от... Ами, ние сме Двора. били заобиколени с... много пари да го Ама ти береш. нещо се Аз забравя. съм Лошото е, мразя че не те го бера. помнят Нито последния, е готвен. ние Да. вече го забравяме. Защото много ми пари. се забравя, айде те... Плюски става. Ами отиваме в деменцията. Лидъл или в Била, гледаме в белоното в турбички набрано спанак, вземаш една турбичка, сготвяш си го и толкова. Нали, да. Ама чакай,